И така, стъпваме на политическия терен заедно с журналистите Калина Крумова, Владимир Йончев от Top News и Едуард Папазян от 24 часа. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте, ние едваш повече. С кое да започнем? С демонтажа на моча, на паметника на Съветската армия, с протестите, които се задават отново след обед. БСП и Възраждане ще правят такива протестни инициативи. Разбирам, че и Кирил Петков и Бойко Борисов са направили общо изявление преди малко по актуални теми, както не казваме ние журналистите, защото са говорили по целия конспект. Но преди да ги чуем, може би да, демонтажа. Всичко това, което изведнъж избухна с нова пълна сила през изминалия ден. Чисто политически, какъв е отзвука? Кой ще започне? Дамата. Хайде, дамата. Аз по-скоро бих си задала въпроса и какво на следващия ден, защото в България има едно интересно явление, че на всеки 3 дни има чудо и всяко чудо е за 3 дни. Така че с оглед на всичко, което се случва в сглобката, не знам за демонтажа на какво се борим точно в момента и по какъв начин. И затова си задавам въпроса, след като и този проблем бъде отметнат, кое ще бъде следващото и дали ще имаме достатъчно добра памет, за да си поставяме парчетата от пъзела, защото на мен ми се струва, че твърде често, твърде много изискваме, твърде бързо забравяме и твърде малко поглеждаме към себе си. Владо? Следващото би трябвало да са имената на улиците, които са останали от една предишна епоха. Сега, това не е паметник. Това е пропагандна инсталация. Паметник е нещо, което пази паметта за нещо случило се. Има тъжни случки в българската история. Например, Каймак Чалан, където българската армия е загубила, но ние почитаме Каймак Чалан. Ние така и не се научихме да почитаме този паметник такъв какъвто е. Паметник на съветската окупация на България. Вместо като паметник на окупацията, да помним как 45 години сме били окупирани и висшето ръководство на страната прави предложение България да стане 16-та република. Този паметник, особено след началото на войната в Украина, започна да се използва за пропагандни цели. Да се твърди, че това е да мобилизира русофилите. Той през цялото време беше фалшив, защото на него пишеше на руската армия освободителка. Тя не е освободителка. Съветската армия е освободителка. Тя не е освободителка. Съветския съюз обявява война на България и местните комунистически агенти правят преврат. На 5 септември е обявена войната, на 9 септември сутринта е преврат. Сега се случва същото. Руските агенти отново се опитват да прокарват руските интереси. Именно тези руски агенти ще протестират след обеда. По същия начин, както са направили с провокираното от Москва септемврийско въстание, първото нещо, което разделя българската нация, с преврата на 9 септември, с просъветското и проруско управление 45 години и всъщност сега отново наблюдаваме същия цивилизационен сблъсък на руските и съветски агенти в България и хората, които сме за европейския път на България. Еди? Аз до някъде съм съгласен и с двамата ми събеседници, защото първо наистина това с паметника ще е за 3 дни. Няма да е повече. Отрязаха ръката, както каза преди ефира колегата Йончев. Не съм се радвал така на отрязана ръка от времето на Междузвездни войни, защото съм тематично облечен. Да, Стар Уърс ти ще бъде. Но в същото време... Между другото, БСП казаха и в ефиранията на Зафиров, че начинът по който се демонтира е изключително демонстративен и изобщо това не е реставрация, унищожаване. Значи няма никакъв смисъл да се маха един такъв монумент на окупационна Червена армия, ако не го направят демонстративно. И то точно по този начин трябва да стане. Честно казано, чисто по-български. Между другото, не знам дали знаете, но в Съветския съюз, как казаха на Флекса. Казаха българка. Така че, да, защото ги внасяха главно от тук. И за това ръката, която наистина тя е най-големия символ. Честно казано, може месеци нищо да не пипнат повече по паметника. Въпросът беше, че отрязаха ръката, която държеше така наречения пистолет-пулемет Шпагина над главата на всички софиянци.
заплашително с такъв жест, който казваше, ние сме тук и вие ще ни слушате. Така че, пак казвам, аз, моята позиция е много ясна. Аз преди месеци, даже да не е цяла година, имаме една рубрика «Видео завещание на седмицата» и аз там припомних как Катон Старши в Римския сенат всяка реч се е завършил с «Картаго деленда ест». Картаген трябва да бъде разрушен. Така че аз почти всеки ден пусках във Фейсбук «Моча деленда ест». Чисто в политически план, тези протести, които се задават след обед, какво ще породят? Питах, между другото, и самите организатори с господин Зафиров от БСП. Добре, на друга позиция съм, не припознава това, което се случва, и чисто идеологически. Правят протести, какво от това, каква е целта? Отговор конкретен не получих, защото то е ясно, че демонтажа е започнал, няма да го стопира един протест. Ще приключи. Така, яхва се темата политически, която не ни изненадва. Тя си е такава от дълги години. Аз не случайно казах преди малко, че за мен е много важно да разграничим темата от нейните интерпретации, политически, обществени, защото темата си е тема, а това какъв дивиденд ще се опита да извади всяка една политическа сила и начина по който ще се опита да го направи е нещо съвсем различно. Ако не се лъжа, вчера излезе информацията, че господин Свиленски е имал дори някакво физическо пререкание, мисля, да, че с органите на реда и така нататък. Представител на областната администрация. Аз си мисля, че не е част от тогавата върху него и можела да го усъкати. Аз си мисля, че дали са протести или нещо друго и така нататък, наистина трябва да бъдем много внимателни, защото миналата седмица едни протести на хората на културата, тази седмица едни други протести и така нататък и така нататък. Много тънък лед според мен е това и въпреки, че този паметник наистина има много полярни мнения за него, някак си не бива да твърде много се изхабява според мен енергията на тези протести. Свикнахме някак си, че като се излезе на улицата, като дойдат медиите... Тук говорим за чисто политическа инициатива протестна, не говорим за протести на работници, служители в различни структури, които искат повече пари в бюджета. Там не мисля, че би имало някаква изненада на протестите. Специално за паметника не виждам какво изненадващо може да има. Добре, финални думи по тази тема, за да чуем вече... Има няколко такива символа, които вече сме ги разкарали. Спомняте си, имаше паметник на Ленин на площад Света Неделя. Спомняте си, имаше Петолъчка отгоре на партийния дом, който някакси стана парламент, макар че хората продължават да го наричат партиен дом. Имаше мавзолея. Войната, освен физическа, тя е информационна, тя е и символна. Ние трябва да се разделим с тези символи на комунизма и тези символи на руското влияние. И видяхте, за да подчертаем колко е силно руското влияние в България, Захарова ни заплаши. И тази заплаха е абсолютно реална. Ние си даваме сметка, че ако, не дай си Боже, Украина се огъне, ние сме следващите. Те мислят за нас като Съветска република и държат да ни го кажат. Това, този паметник беше един от начините да ни го демонстрират непрекъснато. За мен нито БСП в момента, подчертавам в момента, нито Възраждане имат потенциалната енергия да направят нещо по-интересно като протест. Просто, честно казано, Възраждане са едни креслевци, които главно приказват. Днеска гледах по нова един общински съветник, който беше кандидат за кмет, който непрекъснато прекъсваше събеседниците. Това беше в нашия ефир, по-рано. Да. С Марта Георгиева точно, и Деян Николов, да, кандидата и той прекъсваше непрекъснато. Те това друго не могат да направят. Но така или иначе, все пак не мога да не подчертая, че тази акция, с спешна акция, с започването на демонтирането на паметника, е отговор на две акции, в които столичната власт се провали. Новоизбраната столична власт. Едното беше протеста на футболните фенове, където се превърна в... Но там и СДВР, да речем. Да, са, може би това имах предвид, като казах тези протести след обед. Да не стигаме до някакви избусъци и след това да задаваме въпроси някакви... Не, няма да се защо стигнахме до там и можеш ли по друг начин да се действа? Предполагам, че няма кой да задвижи тези сили, които бяха задвижени в протестите срещу БФС. Добре. Сега ви предлагам да стъпим на терена в парламента, защото не, че там тази тема не битува, напротив, там е. Но...
Говорим периодично за разводи, за развод в сглобката в телевизионните студия, обаче очевидно хората работят, правят работни групи, не лидерски срещи, каза Борисов, наричат се взаимно колега и излизат с новини. Повече пари за култура, близо 70 милиона, коментирахме и днес темата. Пари за здраве, център за киберсигурност ще се създава, за да противодейства на фалшивите новини. И огромен приоритет, подчерта Петков, е детската болница, която така и все още не е стартиран на практика проект. С Калина Крумова, Владо Йончев и Еди Папазян продължаваме да коментираме случващото се вече в контекста на властта. Стабилно изглежда положението сякаш. Мен ми изглежда не много сериозно. Защо? Ще кажа веднага защо, въпреки че оглед на моите години и годините на хората, които досега говориха, не е много коректно аз да ги получавам, но по принцип ролята на политиците е да изпреварват вятъра и те да казват дневния ред на обществото, а не да тичат след него и да работят постфактум. Казвам го, защото всичките тези прекрасни неща, които те казаха за културата, всъщност се случват една седмица след протеста под прозорците на Министерски съвет. А това, че, че културната гилдия ще излезе да протестира, се знаеше. Това, че те искат повече пари, се знаеше. Тоест, те трябваше да излязат на протест, трябваше да се случи всичко това, за да имаме сега тази толкова иначе конструктивна концепция за развитието на културата. Усмихвам се, знаеш ли защо? Защото се сещам за многото протести, например, на полицаите през последните години, когато Борисов беше премиер и всъщност той винаги се разбираше с тях по този начин. Ами да, обаче миналата седмица, ако не се лъжа, сега много общо ще перефразирам, но тогава имаше едно изказване, поне за мен доста арогантно, в стила на финансовия министър, който каза, че той не разбира тези хора защо протестират. А пък всъщност една седмица по-късно се оказва, че разбира много добре и дава 70 милиона. Аз някак си не намирам последователността. Той може да не е разбрал да са го изкоменикирали, да са му обяснили. Да, възможно добре, е но това. Когато си мисля ти си лидер, ти трябва тези неща да ги случваш преди да се обърна каруцата. Затова казвам, че малко не ми изглеждат сериозно тези неща и изведнъж някак си от тази лидерска среща киберсигурността е тема много отдавна. Работна среща. Обаче изведнъж ние решаваме три неща. Детска болница, което знаем, много че... разнопосочени и различни. Да, аз наистина съм в шок. Значи детската болница, детското здраве, всички знаем колко е вкусно за медиите, за обществото, приятно за слуха. Трябва си факт. Киберсигурността изобщо не се коментира колко е важна и културата и някак си изведнъж тези три аргумента с толкова сериозни планове е така от трибунка ми е, не знам как се води тази среща. Аз наистина съм много изненадана, неприятно мога да кажа. Владо. Чисто финансово, според мен, новините не са големи. Не става въпрос за разпределение на много големи суми. Пари... Той го обясни Петков. Да. Да. По-скоро е важен политическия знак. Изглежда, че вече добре се разбират. Дори по въпроси, които свързани с киберсигурността е в ДАНС. Ето, докато с... се разберат за службите, да. Нека но, заработи. Но вече говорят на един език, така че политическия знак, че се прави... Устойчиво ли обаче това според теб, като кажеш, че говорят на един език? Устойчиво никога не може да е. Винаги ще има напрежение, но в този момент е по-устойчиво, отколкото аз поне очаквах. Очаквах бюджета да е една от критичните точки. И дори ако бяхме говорили преди седмица или преди две седмици, бих казал, че заедно с европейските ще има и парламентарни избори и ще се разпадне тая сглобка. Но днес, на фона на това, което говорят, нещата не изглеждат така, напротив. Еди? Мен, кое ми направи най-силно впечатление, че през последните седмици, може би и месец, Кирил Петков беше някъде изтикан страни. И в момента Бойко Борисов прави жест, като излиза с него от тази работна среща и говори пред медиите, за да покаже, че всъщност и него уважава като един от двамата лидери на Продължаваме промяната. Но все пак ми направи впечатление и на вас сигурно, колко пъти спомена името на Асен Василев. Имам чувство, че той работи по-добре с... За пари. Да, но имам чувство, че той работи по-добре с Асен Василев, отколкото с Кирил Петков и сега точно за да заздравят не коалицията. Излезаха точно двамата и само двамата. Защото би било логично и Христо Иванов да е с тях. Би било логично, щом говорят за конституционни промени колегите от ДПС. И това, което на мен също... Аз някак си не харесвам
не точно лицемерието, но това промяната на мнението. Не може преди 2 години да си го арестувал и то да си казва, че лично ти си дал заповедта да го арестуват пред децата му и сега да кажеш, нека да дадем думата на колегата. Някак си ми се това прекалено политически. Калина, ти изненадана ли си от тези обращения помежду им? Между другото, само да кажа, че преди седмица, всъщност, преди да избухне скандала с Пирогов, имаше общо изявление на Асен Василев, Бойко Борисов, Христо Иванов. Това имах предвид. Аз честно казвам, се чудя дали ми е смешно или ми е тъжно, но искам да се върна на една тема, която така някак си в тяхното изявление мина, между другото, голямата тема за връщането на младите хора в България, за образованието, за мотивацията на младите хора и прочее. Аз имам нещо, което си рови от много години и тъй като ако образованието въобще е някакъв приоритет, аз искам да попитам преди да върне младите хора, които са заминали навън, дали е удобно да се погрижим за тези, които още не са заминали, така че те да не заминат. Какво имам предвид? Има нещо много елементарно, което за мен е не човешка дискриминация, още повече, че става въпрос за смешни пари. Защо ние трябва да даваме стипендии на българските ученици спрямо дохода на родителите? Ние искаме да стимулираме българските ученици, деца, млади хора да учат и да постигат, или искаме да ги дискриминираме спрямо това какъв доход получават родителите? Те пък едните пари. Хайде да не го коментираме това за размера на парите. Но мисълта ми е следната. Винаги това е правило в икономиката. Всеки един долар инвестиран в превенция на какъвто и да е проблем, той спасява 5 долара от последствията. Защо ние не направим така и не се опитаме да направим такива стратегически стъпки, че едни млади хора да не заминават, а след това да си посифваме главата с пепел и да правим едни мерки, които много ми е интересно дали някога въобще ще слезе някакъв анализ доколко са сработили, ако изобщо са сработили. Аз съм съгласен с Калина и даже ще я допълна. Тия 5 милиона фонд Стамболов са нещо много хубаво. Но те идват само 2 дни след като беше урязано майчинството. То няма да бъде в размера на минималната работна заплата, каквото е било винаги. Така че от тези спестени пари за майчинство има предостатъчно за още 10 такива фонда Стамболов. И ако говорим за борба с демографската криза, да, някакси трябва да го има и едното и другото. Аз смятам, че проблема е много по-дълбок. Проблема е в образованието и това го показаха резултатите от теста ПИЗА. Защото българското образование е в много дълбока криза. И мисля, че в твоето предаване преди ден или два стана въпрос, че почти най-ниският бал, с който се влиза в университетите, е педагогика. И аз го споделих от моето кандидат студентстване. Точно така, и по моето беше. Тогава, наистина, педагогика, и сега берем плодовете на това. Беше с най-нисък бал. Да, сега не знам какво начин, е положението. По същия начин най-некадърните треньори футболни, примерно, които не могат, ги пращат да тренират деца и юноши. Което е просто безумие. Ние сега берем плодовете на това, което се е случило преди 30 години с този нисък бал. Трябва да бъдат стимулирани първо учителите, трябва да бъдат стимулирани семействата, защото това, което примерно аз като футболен журналист видях преди матча с Унгария, там водните уреди и така нататък, това започва първо в семейството и после в училище. Тези деца не излизат на 20 години. Те излизат на 3, 4, 5 и така нататък. Владо иска да допълни нещо, да. Наистина да допълня. Аз съм се чудил коя е основната причина за емиграцията на българите в момента. Нали, в началото на 90-те беше бедността. Само, че в момента не е бедността. Докъде причината стигна? Е лошото образование. Вече българските университети не са достатъчно авторитетни. Всеки малко по-умен. Вече говорим за една огромна група от младежи. Може би 15, може би 20%. Смятат, че им е под достоинство да учат в български университет и отиват в Холандия. И след това живот така ги завърта и те не се връщат. Това е най-голямото изтичане на българи и намаляване на българската нация. Само я допълва нещо. Обаче, пандемията направи така нещо видимо, което е един процес, който може би се опитват да го стимулират с този фонд Стамболов, че започнаха да се прибират, защото голяма част от високоинтелектуалните професии могат вече да се работят онлайн, от разстояние. Имах един чичо, да кажем, братовчет на баща ми, който беше анестезиолог в Монреал. И той казаше, това по време на социализма, каза, моето момче, няма нищо по-хубаво от това да печелиш Канада и да харчиш България.
Аз се замислих и гледам Калина, защото подхвана темата и очевидно тя е болезнена за абсолютно всички тук на масата. Предполагам, ще е любопитно и за нашите зрители. Идват избори, влизаме в предизборна кампания. Лозунга за демографската криза, която ще борим, е абсолютно винаги сред първите приоритети, било то на кандидат-депутат или борещ се за някаква друга позиция човек. В политически аспект говоря. И сега, като се замисля, всъщност се питам какви мерки в момента действат за демографията. За боренето с демографската криза. Аз лично в момента не мога да назова една. Не знам дали има и конкретна стратегия, която наистина, като чуя стратегия, пък ми настръхват косите. План, по който да се работи. Ма конкретно. Дори не визирам само тази власт. Те със сигурно стратегиите ги има на хартия, ако отворим всяко едно министерство, кажи речи, във всяка една политическа, стратегическа област има стратегии, а въпросът на първо място те колко са изпълними и на второ място те колко се изпълняват, защото моята голяма тема за репродуктивното здраве, която е пряко свързана с демографията, ако ние не познаваме и не се фокусираме върху генезиса на проблема, ние не можем да го борим. Няма как да го борим. Има редица регистри, редица данни, които липсват. Когато ни липсват и ние не знаем с какво се борим, в какво точно инвестираме. Преди малко стана дума за майчинството. Аз слушах много внимателно и последните седмици изявленията на министър Шалапатова и съм напълно съгласна с едно нещо, че една работеща активна майка, ние искаме да насърчаваме активната българка да ражда. Естествено, никой няма да разчита на тези пари, но аз искам като майка да съм спокойна, че няма да са ми нужни нечовешки връзки, за да мога да запиша детето си в детска градина и което е най-важното, да мога да му намеря личен лекар, което в момента не мисля, че за съжаление, особено в големите градове се осигурява, защото пък и миналата седмица, ако не се лъжа, излезе статистиката за това какъв недостиг има на GP-та. Въобще не говорим за психичното здраве на българина. Тоест, те нещата са толкова свързани, че каквато и стратегия без нейното реално изпълнение да имаме на лице, няма никакъв смисъл да се пишат, да се публикуват, да се коментират. Въпросът е какви са резултатите реалните. Владо, ще ти дам думата, само искам да припомня нещо и то от вчерашния ни ефир. Просто изключих и сега, когато реших да напиша в Google мерки за демографска криза, излизат всякакви предложения конкретни. Но от вчера Искрен Митев обяви наистина в ефира ни, че за него конкретни мерки са залегнали за демографската криза в бюджета за следващата година, като конкретизира много пари се дават за инвитро процедури за младите семейства. Това ли е обаче единственото направление, в което трябва да се работи? Всъщност, най-вероятно се очудите колко много мерки за демографска политика има. Те са десетки, може би и стотици, и сумарно дават, харчат много, много пари. Ефективни ли са тогава? В някаква степен работят. Това, което най-вече не работи, което е големия проблем, че България първо не е уютна страна за гледане на малки деца. И това не се решава през мерки за демографската криза. Това се решава първо с това, че няма детска градина. Второ с това, че тротуара не става за бутане на количка. Трето за това, че няма места, където да си оставиш детето в някаква такава възраст, като занимални, достатъчно, за да може да ходиш на работа. Това е, което спира родителите. А второто е, че България... Тук има някакво подобрение в последните години, но все още не дава добра перспектива за реализация на младите хора. България не е достатъчно добра страна да постигаш мечтите си. И когато един млад човек иска да надскочи себе си, иска да живее толкова високо, колкото са мечтите му, той се смята задлъжен да замине някъде на Запад. И тъй като това са от една страна по-умната част от обществото, това, но от друга, това, което е... Това е по-големия проблем, отколкото първо, защото едва ли хората се спират да имат деца заради тротуарите. Но освен си по-умните, това са хора, които са по-авантюристично настроени. Те започват бизнес, фалират, пак го започват и така нататък. Те са двигателите на обществото. Всъщност, в България останаха все повече и повече остават хора, които не са склонни на риск, не са склонни да започнат нещо, да направят чудо. А тези двигатели на обществото някакси изчезват от България. Аз имам две познати семейства. Едните заминаха преди... Накратко е да, 6-7 години за Испания, другите се пренесоха в Германия. И двете семейства се върнаха и казаха, тук ние ще живеем по-добре.
Благодаря ви много. Благодаря ви много за този разговор. Уважаеми зрители, продължаваме след малко. Вас ще ви очаквам след празниците. Пожелавам ви светли празници и дано наистина да има смисъл от такива разговори, които правим заедно с вас. За мен са безкрайно интересни. Надявам се за нашите зрители. Така че да видим. Да видим какво ще бъде окончателно разписано в бюджета за догодина и по темата, свързана с демографската криза. След малко продължаваме.